доходите и демографията са неизменно свързани, никой не бяга от България от алтруизъм. Масово хората си тръгват по монетарни причини. Никой не бяга от малкия град, защото му харесва повече София. Като говорим за демография, тя е директно свързана с икономиката, с населението в трудоспособна възраст. Всичките неща, които движат прогреса и икономическия растеж, са измислени от хора до 40 годишна възраст. Александър Бел телефона на 29 години. И Никола Тесла прави всичко, което прави, защото има много открития Тесла, до 37 годишна възраст. Чарлз Гудиер, процеса по вулканизиране на чугуна, измислен на 38. Менделеев открива химичните елементи на 35. Това, което движи реалния икономически растеж в България, е потреблението, вътрешното търсене. Потреблението се вдига, когато се вдигат и доходите.